Добър вечер, уважаеми зрители на Канал 3. Вие сте с предаването Психологически портрет, аз съм Рени Анастасова. Уважаеми зрители, тази вечер наистина ще се опитам да ви запозная с един прекрасен човек. Дълго човек практика, в който е работил в журналистиката. Човек, който млад, а в същото време дълго време между журналистите. Какво означава журналист? Колко е свободно словото на журналистите? Колко е морално от тяхната страна? С огромно удоволствие ще ви представя моят приятел Даниил Инков. Аз казвам така, той за мен е Дани. Познаваме се много дълго време и не ми беше никак трудно, уважаеми зрители, за да го убеда да дойде в моето предаване и каза: Рени, да, идвам с удоволствие да кажа моето мнение и начина си на подход към от морална гледна точка как трябва да говориме действителността и истината. Добър вечер, Дани. Радвам се, че си мой гост тази вечер. Националното радио. Това е едно от най-тежките, най-истинското радио на България. Хубаво да ми казваш в самото начало. Първо нека да кажа, че ме е много приятно в това студио. Рядко попадам в телевизионни студия. И радио човека винаги има една завеска, която не обича да бъде откривана. Но открие ли се, мисля, че не е толкова лошо. Говорим за радиото, говорим за журналистиката, говорим за националното радио. Какво да ти кажа? Радиото е марка. Радиото е съдба за повечето от тези хора, които работят при нас. Така е. И мисля, че ти си усетила, че за да правиш сериозна журналистика, за да правиш това, което трябва да кажеш на хората, ти трябва да си готов първо да се зададеш въпроса защо го правиш това нещо, да потърсиш тази сила в себе си, за да може да я предадеш на хората. Радиото става тази медия, която е най-близо до хората, най-бързо реагира на събитията, най-достъпното, както казваш ти, най-евтиното. И това е начинът, по който то реагира най-адекватно, според мен, на събитията, които стават около нас. Не можем да отречем, че и телевизията е наистина на първа писта, защото и тя е от тези, така казано, на рамото или на крачката. Бих казала така, значи ако приемаш, Дани, да кажем истината, значи ляв и дясен крак. А радиото не може без телевизията, телевизията не може без радиото. И това е пълна отговорност. Знам колко труд давате и колко денонощия не спите, за да бъдете наистина, да дадете реалността и истината. Всички журналисти говоря. Отделна част има и дръскачи, знаете, че има гилдия, които са и новодошли, които да изпъкнат, за да се покажат, че могат да бъдат журналисти и след това има провал в тях и се скриват там някъде, но това са частици. Ние живеем във времена, в които всеки може да се изявява по всевъзможни канали. Да, славото е... Има варианти за човек да доказва себе си. Има варианти човек да манипулира себе си и останалите. Има варианти в интернет, в ефира, в цялия медиен свят, който ни заобикаля. Човек да се скрие, човек да манипулира. Малко са хората, които разчитат на една извоювана позиция, която трудно се достига до нея. За да изградиш представа за себе си и за това, което ти предлагаш на хората, мисля, че трябва да минат много години, за да минеш през различни етапи на публицистиката, на журналистиката. А ти знаеш много добре моя живот. Между другото, ти го знаеш много добре. Го знаеш. Много ти следиш. Много си млад. Не.
толкова има много по-млади хора вече от мен. Младци. Обаче имаш толкова дълго време в журналистиката. Колко ли вече правиш, Дани, в журналистиката? Мога да ти кажа, че първото предаване, което направих, беше в 8-ми клас. Значи, представи си. Много са годините наистина, но съзнателно се занимавам с журналистика от студентските години. От студентските години, но съм натрупал вече значителен опит. Да Много речем, голям опит. над 10-15 години. Сега, знаеш ли защо те поканих тази вечер? Аз ти казах, че Имаш няма да една ти малка кажа тайна. темата. Нали Да. така беше? Да, сега трябва да Сега разкриеш картите. Да, сега искам да ти разкрия картите. Тъй като имаш много голяма шумна такава по телевизиите, медиите за радиото, което имаше много силно съкращение, не съкращение, извинявай, намаляване на средствата и отрязване, така да кажем. Точно така. Ти знаеш много добре, че аз те потърсих и ти казах много добре какво ще стане. И ти каза така, Рени, знаем го това и казах, че защитавам всички журналисти, заставам И плътно аз зад заставам вас. с колегите си. Да, не го заслужава това. Но, реално виждайки проблема в България от финансова гледна точка, недостиг на пари, точно заради това се прави. Обаче, аз казвам така, не го заслужавате. Не го заслужавате. По простата причина. Лекарът дава живот, а вие, журналистите, давате реалността, истината. Показвате на хората и говорите на достъпният език. Тогава, защо сте неоценени, буквално точният ми въпрос, защо сте неоценени от държавата ни? Нека да направим разлика между административен подход и журналистически подход. Така. Казваш, че сме недооценени. Не съм точно съгласен с това, но има следния факт, който не трябва да бъде премълчаван. Всичко се започна още от миналата година, когато има едно министерско постановление за орязване с 10% на средствата за издръжка на персонал. Да. Тук вече говорим за това как даден ръководител, как един мениджър ще подходи към хората, които работят в националното радио. Не мога да кажа, че в момента подходът е много адекватен. Не мога да кажа, че кризата в скоро време ще свърши. Защото нещата са натрупвани през годините, нещата не са черни, не са бели. Много е лесно да извадим нещо пред скоби и да кажем това е така и пак ще бъде една манипулация. Затова нещата трябва да бъдат... Къде е изхода? Изхода може би е в диалога, защото нещата... Прави ли за този диалог? Да се надяваме, че тепърва ще трябва да се извърви дълъг път за този диалог. И не трябва да се подхожда прекалено крайно и в двата случая, защото така, като разсъждавам от това, което стана в последния месец, като че ли по-малко се говори за радиото, повече се говори за хората, които го правят. Пак ви казвам, че радиото е магия. Да. Радиото е съдба, радиото е послание към хората. И говорейки прекалено много, вглеждайки се в тези материалните неща, които са в радиото, които се касаят всеки човек, естествено, мисля, че изместваме темата. Няма човек, който да не е включил радиото си в колата. Няма такъв човек. Точно така. Няма такъв човек, дори, извинявай, новините по телефона да слуша. Точно така. Няма човек, който да не се информира, защото не е в състояние да гледа телевизия и веднага ще търси радиото. Мисля, че нещата ще намерят някаква развръзка, но тук пак казвам, зависи много какво ще се случи в този месец, който предстои. Защото текат разговори с ръководството, текат разговори между колегите. Аз не искам да вземам страна, защото пак казвам, че нещата не са нито бели, нито черни. И трябва да се направи сериозен анализ. И този анализ ще покаже къде са минусите в управлението, къде има изход, дали има въобще плюсове в това управление в момента. Дани, знаеш ли, извинявай, но веднага прекъсвам те, защото веднага ще забравя това, което искам да ти кажа. Така ви отнемат на вас наистина желанието и стимула за работа. Така по този начин вас ви притискат и вие си казвате така: след като на мен ми отрязват от тази заплата, аз ще работя толкова, колкото трябва, няма да влагам повече тези чувства, които ги правих така. По този начин те не ви стимулират,
а ви, извинявай, усъкътяват. Така да ви го кажа. Разбира се, има една обида в голяма. колегите и в мен, защото пак повтарям, че нещата прекалено много се преекспонираха и много заорахме в точно материалното. Но, наистина, за да поддържа статут на журналист в Националното радио, работещ в програма Хоризонт, наистина трябва твоят труд да бъде овъзмезден. И то достойно, адекватно. И смея да кажа, че до момента това се случваше. И когато в един прекрасен момент административният подход се извиси над човешкия, над журналистическия дори, се получава този сблъсък. Добре, Дани, можеш ли ми разкажеш накратко твоя ден работен? Моят ден работен? Да. Моят ден работен започва по различен начин и приключва по различен начин. Добре, защото колко ставаш, колко лягаш? Журналиста, поне в Националното радио, много не може да разполага с делника си, не може да го програмира. Значи денят ми започва към 7 часа сутринта. Аз отразявам работата на парламента. Отивам на пленарните заседания, след което има парламентарни комисии, работим и отразяваме и тяхната работа. И да речем, денят приключва към 4-5 часа. Кога спиш и кога се храниш, извинявай? Спиш и се храниш, когато можеш. Хубавото на Националното радио е, че дава на хората, които искат да работят, поле на изява. И освен, че си парламентарен репортер, ти можеш да правиш и други неща. Може да ходиш на други събития. Случват се, за съжаление, много лоши неща в нашия живот. Така се е случило, че аз съм отразявал също и големи трагедии. И по този начин един вид човек се калява. Човек открива, че може да прави и това. Може да понесе и това страдание. Може да го предаде на хората по начин, по който той го е видял. Но никога не смея да твърдя и опазил ни Господ от това да говорим, че ние бихме манипулирали действителността. Нали знаеш, че има хора, които могат да го манипулират? Пак ще се върна в началото на нашия разговор и ще кажа, че в нашето общество технологичният напредък е много жесток и, разбира се, манипулацията може да бъде навсякъде. Дали човек може да манипулира, зависи от самия човек. Защо го правят ли? Да. Мога да ти кажа, че не толкова за финанси. Аз познавам поне 3-4 журналисти, извинявай, които са в наистина в събитията, в горещи събития и казват, Рени, така, ние поднасяме едно към едно нещата. И хората осъзнават, че има навсякъде гняв, омраза и много силна агресия. Ние искаме да покажем, че тази агресия трябва да спре и затова я показваме. А де-факто се получава обратният ефект. Имало ли си такъв случай да бъдат агресивни към журналистите, вашите колеги от радиото, когато искате да покажете действителността, т.е. да я поднесете? Радиото е било винаги близо до хората. Говоря за Националното радио със своите програми. И като че ли през годините, все пак това са 80 години вече отгоре, хората са открили начин, по който те да бъдат приятели на радиото и да му вярват. Нека да кажа, че Националното радио е медията, в която може би хората вярват на 100%. Това са го доказали и социологически изследвания. Това го доказва ежедневно ефира. Говорим за тази агресия, която предполагам ти разбираш от страна на политиката или на политиците към журналистите. Навсякъде. На всичко. Пълен аспект. Да, нашето общество е пълно с агресивни хора. Нашето общество е пълно с агресори. Не може журналиста да остане скрит и да си затвори очите пред тази агресия. Аз съм, от моя опит мога да ти кажа, нали, че отрезавайки лоши събития, хората не са нито по-лоши, нито по-добри. От теб зависи по какъв начин от това събитие ти ще отправиш послание към политиците, към обществото. Винаги сме се старали да го отправяме през гласовете на хората, през гласовете на тези, които са потърпевши, през гласовете на тези, които имат нужда да им бъде помогнато.
И мисля, че от тази гледна точка ние се справяме добре. Ако говорим за тази първичната агресия, първичната манипулация, мисля, че хората достатъчно осъзнават и намират път към истината, към тяхната си истина. От една страна е много добре, че има много източници на информация и човек може да сравнява, да си прави анализ за себе си и да чете между редовете. Мислихме си, че когато падне така наречения комунизъм, тези, които ще ни говорят истината през телевизора или през политиката, нали, ще бъдат откровени, ще бъдат изцяло нашите политици. Както се вижда, 25 години това не се случва. Но пък мисля си, че народа за 25 години е още по-помадрял от времето преди 89-та година. Смяташ ли, че сме озряли да бъдем адекватни в това, което ни се поднася всеки Рени, ден? Българският народ е много адекватен. Българският народ винаги има страхотна диагноза за всичко, което вижда и чува около себе си. И той не може да бъде манипулиран или излъган. Странно защо, когато идват избори, този народ някак си се променя. Или голяма част от този народ умело бива използвана за лоши политически цели. На къде се променя? Моля те, изясни го. Защото е важен въпрос и твоят отговор. Знаеш ли, има много сериозно разделение в обществото. Така? Според мен. Обществото е разделено на много бедни хора, на хора, които намират своето бъдеще много далече от България. Техният мироглед е съвсем различен с тези, които са в момента в България, се стремят да оцеляват, да реализират себе си. И не знам дали ще доживеем до момента, в който ще се намери политик или не знам аз вече какво, който да обедини тези хора. Тези хора, които са в България, тези хора, които са в селото, тези хора, които са в Лондон, тези хора, които са в Америка, имат съвсем друга представа и обичат по друг начин нашата страна. Мисля, че живеем в интересни времена, но не съм прекалено оптимист, че в близките 20 години ще се намери някакъв общ език между тези всички. Дани, трябва да влизаме в реклама и имаме 10 минути и имам още два въпроса, които са много важни за теб, скъпи, но нека и да видим рекламата и продължаваме. Уважаеми зрители, реклама. Приятели, започваме отново и аз казах, че имам два въпроса, които ще го предизвикам, да видим какво ще ми каже. Дани, моля те, бъди откровен и наистина така, както смяташ, че трябва да отговориш. Аз от морална гледна точка искам да ти задам този въпрос. Къде е моралността на един журналист от една трагедия да направи своят рейтинг и къде се вижда той там? Другият въпрос ми е къде са ценностите на този човек, къде е истината и защо манипулират хората и защо пишат лъжи и какъв е смисъл да пишат лъжи? Защо го правят? Твои журналисти, казвам, скъпи. Не слагам под общ знаменател, моля те. Пак казвам, не слагам под общ знаменател тези хора. За мен са аморални, дръскачи, които ще ги има 1-2 години, след това няма да бъдат журналисти. Рени, в последните години се създаде, според мен, една такава формула на корпоративната журналистика, която е над абсолютно всичко. Над действителността, над събитията, над фактите. Тя се мотивира заради самата нея и заради хората, които движат този процес. Така. Морала на журналиста започва и свършва именно с него. Значи, вътрешният коректив е много важен. Говориш за дръскачите. Как бих ти отговорил на този въпрос? Самите тези хора, те се претопяват. Тези хора, както каза и ти, имат кратък живот на действие. Защото ако ти си изкривил действителността, истината, и ако си написал нещо, което е дошло от дадена политическа централа, или си хванал злобата на деня. Проверяват ли си, извинявай,
това, което пишат? Проверяват ли го? Задължават ли ги тези хора да проверяват, когато пишат? Тук говорим за Вестници и професионални списания. стандарти. Да, говоря за Да. да, проверяват ли си тези неща? Аз не бих казал, защото никога не съм бил в такова място, но не мога да гарантирам тези хора, доколко те проверяват фактите, за които говорят, за които пишат. Но пак ти казвам, има медии и медии, журналисти и журналисти. Да, аз пак казвам, не слагам под Но общ морала в журналистиката, мисля, че е на последно място в момента. Пак да не говорим така гръмко, но в момента е това положението. В немилост, честно казано, аз казвам така, с неуважение се подхожда към журналистите. Ето давам примера. TV7. Извинявай, с какъв хаос се влезна в TV7? За какво? Ами направете го така, че не го давайте това нещо сензация. Какво са виновни, че журналистите си работят работата? Те вършат работа там. Точно Ще така. ме прощаваш. Точно така. Това те са се наели да покажат истината. Да кажат истината. Защо толкова грубо всъщност се те реагираха отнесаха? типично по журналистически. Те показаха това, което се случва с медията. Аз мисля, че всеки, който си обича работата и където работи, това, което направиха и радиото ви. По този начин, смяташ ли, че има някаква атака към тази, така казвам, гулдията към журналистите? Не съм далеч от тази мисъл. Не съм далеч от мисълта, че да не намесваме теорията на конспирацията, че някой стои в една тъмна стая и движи пешките и офицерите. Но наистина медиите в момента много лесно биват, как да кажа, прегаряни. Биват бушони за съвсем други неща, които стават зад кулисите. Не се чувстват комфортно. Не се чувстват комфортно. Хората са несигурни на своето място и казват, аз давам всичко от себе си и искам да покажа действителността, реалността, истината, а де-факто на мене ми се пречи да работя. И с правото тези хора. Аз казвам пак, Дани, уважавам журналистите, защото зная много ценни кадри. То се видимо се виждат. Точно така. Кои са истинските скъпи. И сега, един последен въпрос. Смяташ ли, имаш наблюдение от радио, телевизии, вестници и списания? Един страничният въпрос, тъй като наблюдател от врачки, ясновидци и така нататък. Твоето мнение, трябва ли да има закон за това нещо? Тъй като си в парламента и ти наблюдаваш работата на парламента. Според теб, трябва ли да има такъв закон? Аз съм на мнение, че трябва да има такъв закон. Трябва да има закон, който да регламентира, поне в някакви много общи граници, тази дейност. Защото аз не съм се сблъскал чак толкова много с тези хора, но знам съдби на хора, които биват много объркани. Биват тласнати в съвсем друга посока. Пак е трудно да се намери къде е истината, кой е реалния, кой е... Защо нямаме интерес? Защо парламентът не иска този закон? В момента парламентът се занимава със съвсем други неща. Знаеш, моят случай съм ти разказвала, че се боря за закона и така нататък. Ти го знаеш, две правителства ми тъкмо да стане, се отказаха и така нататък. И ти дам този... ти търсила ли си подкрепа на депутати? Да. Какъв беше техният Обещание. отговор? Обещание. Да. Обещание. Мисля, че тук е много, много дълбоко полето и много неясно. Има една такава, един такъв вариант хората да си кажат, до тях ли опряхме? До врачките ли опряхме, за да им правим закон? Това е толкова важно в момента. Да, но нали разбираш, че тук се манипулира хората? Точно така. А тук се възползват от хората от тяхното нещастие. Те се възползват от тях. И слагат, ето за тук да ставаме вече въпроса, под общ знаменател, поне част от някои хора, които го могат. Което бих казал, не трябва да се слага нищо под общ знаменател. Ще се съглася с теб. Точно за това. За това говоря ми е моята битка. И аз казвам така, Дани. Дали най-накрая тези хора в парламента ще осъзнаят, че има важни неща, които трябва да се решават. Законно говоря. Законно. Всяко закон трябва от всеки го да се изпълнява, както ти си изпълняваш твоите задължения по закон. И сега последният ми въпрос, Дани.
твоите колеги в радиото със същият хъс и със същото желание започват да работят. Но комфортно не се чувстват. Така ли е? Да, така е, защото в момента ситуацията е много, много тревожна. Ситуацията може да излезе извън контрол. Ситуацията може да предизвика допълнителни нюанси, с които самите журналисти няма как да бъдат да се справят, самите те. Пак ти казвам, комфорта в радиото в момента е на последно място и това е последният проблем на журналистите в радиото, за нашия комфорт. Тъй като ние сме свикнали да оцеляваме, да работим в всякакви условия, в всякакви политически протуберанси. Но пак ти казвам, като една буря в чаша вода и този процес мисля, че ще приключи и може би победителите ще бъдат журналистите. Дано да е така. Че така, обаче, това е последният въпрос, вече край. Би ли си сменил професията? Не. Би ли си отишъл в телевизията, работиш, а не в радио? Никога не казвай никога, нали знаеш. Но в телевизия не съм работил, честно казано, за повече от месец. Не знам защо. Може би е съдба. Трудно бих си сменил работното място. Това е винаги човек, който е този чар, морален, който липсва. Човек, който е отговорен, който обича професията си, никога не сменява мястото си. Дани, много ти благодаря, приятелу, защото ти си невероятен човек, енергията ти е невероятна. Знаеш, че от пръв поглед ние станахме много добри приятели. Желая ти точно така. Желая ти много успех, ще се чуеме. Нашите зрители вече чакат с нетърпение да се свържат с мен. Ако желаеш, остани и слушай. Знам, че от време на време имаш възможността да наблюдаваш предаването. Ако не, ще се чуеме. Благодаря ти, Дани. Хубава вечер, спокойно ти желая. Уважаеми зрители, очаквам вашите мнения, впечатления. Нарочно не дадах възможността да се свържете с журналиста, за да може да му зададете въпросите, защото, честно казано, исках да изясна тези неща. Защото аз казах, подкрепям журналистите, уважавам тяхната професия. Не уважавам хора, които казвам тръскачите. За мен са аморални хора. Те не се задържат на работата си. Рано или късно те прегарят. Така казват, синдрома на изпепеляване се получава при тях, защото недостойни хора да бъдат журналисти. Така, добър вечер да кажа на нашия зрител пръв. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, Ени. Редовно те слушам. Отдавна не съм се обаждал. Първо поздравление за госта и за хубавото предаване. Благодаря. Чуваме ли се? Благодаря, казах. Така, чувам ви. Искам да кажа, че свестните журналисти са много рядко в България. Но ги има. Да, има ги. За мен е така, госта не съм го слушал, но може да съм го слушал, но не го вързвам така с образа. За мен журналистите трябва да бъдат безкрайно етични, честни и мога да кажа, че много бързо се хваща лъжата и фалша и лицемерието. Точно така. И за мен журналистите в България, ако мога да дам пример, изключвам госта, защото не го познавам, с Тома Томов, Даниела Кънева и може би Димитър Иванов. Така. След краткото време, дълго така, което подготвяме едно предаване, което казах, че ще въведа закон, пак ще го питам, ще направя. Този път не сама. С инженер Кочев, с професор Пецова, с адвокати, с лекари, които ще направим тук едно предаване, което искам да активирам вниманието, отново говоря за и позициите за такива хора като мен. Значи, защо аз ще съм завършила психология, обща медицина, а сега трябва да се явявам и на приравнителни, ще ме прощавате, анатомията. Много ми е интересно защо. Получих го писмото, другия път ще ви го покажа. Прощайте, просто го забравих и задавам въпроса защо. Защо? И казаха, че по сигнал. Добре, няма проблеми и това ще го извада още 2 години, ще уча, няма проблем, нищо това, че съм на 60.
както виждате, аз имам интерес от това нещо, защото все повече и повече показвам пред вас действителността. Защото ако и това ми разрешат да правя и диагностиката без присъствие на лекар, защото сега трябва да имам лекар, за да правя диагностиката, повярвайте ми, че ще бъдат невероятни точни диагностиката, която ще я правя в ефир, както правя своето ясновидство. Но аз имам един такъв въпрос към вас. Според вас, журналистиката в момента на колене ли смятате, че е или не е? Ами мисля, че е на колене. Благодаря за искреността. Много хубава, спокойна вечер ви желая. Благодаря ви. Така, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде и мнение, впечатление. Да попитам... Слушам дали се ви. очертава скоро да започна работа? Не ви разбрах въпроса. Дали се очертава скоро да започна работа, да попитам? Не. Не. Съжалявам. Няма такъв поглед, за да почнете работа. Съжалявам. Няма. Хубава, спокойна вечер ви желая. Добър вечер. Добър вечер. Моля ви, говорете, ако обичате. Добър вечер. Ало, Да, добър вечер. добър вечер. Добра да бъде. Слушам ви. Рени, искам да попитам, ще имам ли приятел, човек до себе си? Сега, искате да ви отговоря, аз ще ви отговоря. Нали знаете, че аз не лаская? В никакъв Да. случай. Сега ще ви очертая, като ще ви направя психологически портрет и ви ще ми кажете дали е истина или не. Сега, ценен, мъдър, морален, отговорен човек. Реалист. Още повече, че има своите комплекси и се съобразявате с обществеността. Срамувате се, защото имате от морална гледна точка. Дали ще ви разберат, ако допуснете другар, партньор до себе си? Защото самотата ви изпи и между четири стени вие не се чувствате пълноценен човек. Кажете, че е така или не е така. Точно така, Рени. И от тази гледна точка, вие само питате и нищо не правите. Вие сте имали запознанство с човек, който не го одобрихте. Защото имаше един такъв момент, който той повтаряше няколко пъти едни и същи думи. Така ли е или не е? Да. Благодаря. И сега, госпожо, първо ще ви кажа така. Съжалявам. И тъй като имате много силна морална във вас душа, вие няма да достъпите, няма да позволите и ще останете сама. Съжалявам, казах ви, че не галя, а казвам истината. Разбрах ви. Това е. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Всеки му, дай Боже. Дай Боже. За сина се питам дали скоро ще почне работа, далече от мене. И за снахата дали ще бъдат заедно и ще бъдат щастливи. Това ме интересува. Колкото по-далече са, толкова по-бързо изтиват един от други го, госпожо. Да, с уважение един и други го. Дали ще бъдат толкова щастливи, колкото бяха в началото, не мога да кажа. Защото помъдряха, по различен начин вече гледат в живота, а той самия търпеливо чака, защото не само, че е, извинявайте, малко мързелив, а и много избира. Така че напоследък майче помъдрява и казва, каквото ми се даде, това ще започна да работя. А дали ще се съберат? Да, госпожо, ще се съберат. И ще си намерят косурите, като сякаш ще се започват за първи път от начало техният живот. Ето това са те. Амин, дай Боже, но за работата много се притеснявам за работата. Съжалявам, казвам ви. Това е. Проблема е в него, не е някъде на другаде. Той си вижда много малко, му трябва да гледа от равновесие. Съжалявам. Така хубава вечер ви желая. Всичко добро.
ви благослови, поне още 50 години все така да се чувствате. Благодаря ви. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Искам да попитам нещо в личен план и по-конкретно интересуваме, ще срещна ли човек, с който да бъда и да имам семейство и бъдеще. Скоро няма да бъде това нещо. Като го казвам скоро, значи ви го казвам 1 към 1, поне година-2. И знам защо е така. Първо, не ми се сърдете, ще ви го кажа какъв човек сте. Може ли? Да, слушам. Силна власт на нищо, че е кротко гласчето ви. Вие умеете да контролирате себе си. Вие умеете да усейвате хората покрай вас. Вие сте силно магнетична, но много силно и критична. Много сте уязвима от едно единствено нещо и за това се прикривате. И то с много видимо. Когато кажете една думичка и вие подсказвате, че имате много крека и нежна душа. И това ви е страх да не ви го разберат, защото достатъчно много са ви наранявани. Поне 3 пъти са взели всичко от вас и са започнали наново. Кажете да или не. Да. Браво! И сега искам да ви чуя в утрешния ден, да видя какво мога да направя. Както знаете, че аз си го показвам всяко предаване мое. Няма предаване, което да каже човек, който не е така. Нито ви знам, нито ви познавам. Доказвам ви, че аз го мога. Нали? Така, благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Слушам ви. Рене, благодаря ви за хубавото предаване и дано повече хора да се събудят. Дай Боже. За да разберат на къде отиват нещата и да се обърнат към Бог и с молитви и действия от страна на българския народ. Дай да Боже. направим нещо добро. Дай Боже, защото и искам църквите да бъдат пълни. Защото и искам да дойде ценностите на българина, да се върнат ценностите на българина. Да дойде вярата наистина, да дойде наистина надеждата, защото тази надежда ни крепи. Но има едно единствено нещо. Гладния не е щастлив, а богатия на гладния не вярва. Нали така, госпожо? Не ви чувам. Искам да ви запитам дали внучка ми ще продължи да учи. О, да. О, да. Да. Да завърши образование. Абсолютно. Само, че не знам защо не ви чувам добре. И аз не знам. А сега ви чувам добре. Значи, да, казах, госпожо, ще завърши. Защото е прекъснала в момента. Да, ще учи, казах. Да. А ще останат ли дъщеря ми и зет ми заедно като семейство? Изкуствено да, госпожо. Изкуствено да. От морална гледна точка, защото ги е срам от хората. Така да ви го кажа. Но всеки си прави каквото си знае. Един е наляво, на другия е надесно. Да. И вие го знаете, че е така. Трябва да влизаме реклама. Реклама. Да, здравейте, приятели! В третата часа. Виждате колко бързо минава във времето. На мене винаги не ми стига времето, между другото. Така, здравейте! Добър вечер! Здравейте! Моля ви, говорете! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер, Рени. Добра да бъде, слушам ви. Искам да попитам дъщеря ми, ще успее ли с начинанието, което е предприела? Няма да й бъде лесно. Страхувам се от това, че много бързо се разочаровя и не е толкова амбициозна, между другото. Много плахо тръгна. Нека да бъде малко по-твърди и упорита, моля ви. Аз знам, че ще се справи, но трябва и едно рамо. Нали ме разбирате? Някой да й дава съвет, малко надежди, малко така настроението да й се повдигне, да има човек на кого да споделя, да има на човек, който да
да й дава съвети. Не, че ще го направи точно така, както трябва, но на нея винаги идеи идват, но важното да има човек покрай нея. Сега, между вас, между другото, не се получава много добра връзка. Няма да ми се разсърдите, че ви го казвам така, защото тя сама решава всичко и вие позволихте сама да решава, между другото. Кажете, че не е така. Точно така е. Дадахте и много свобода. Изцяло цялата свобода, защото тя наистина сама решава всичко. Но повярвайте ми, че има нужда и от вас. Ако не ви казва и не ви показва, това означава, че не искат да видите, че тя, знаете, много трудно показва чувствата си. Нали го знаете това? Да. Направете да сближете се до нея. Да, ще направя всичко възможно. Аз имам работа. Също. Не ви чух. Какво казахте? Не ви чух. Дали имам аз? Дали имате какво? Не ви чувам. Няма да се получи. Няма да се получи. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде, слушам ви, господине. Искам да попитам за семейството ми. Постоянно се караме с моята жена, с семейството. И втория въпрос ми е, синът ми дали ще се ожени? Сега, аз ще ви задам такъв един въпрос. Кой е с чашката у дома? Първото, което е. Второ, какво имате толкова да делите, да бяхте го направили в младините, ама не сега? Точно когато станахме в втория пубертет, започнахте да намирате косурите на единия на другия. Абе хора, и аз се събудете и не се карайте за нищото, което, извинявайте, цялата безмисленост. Само ще направите така, че на дъртите години ще вземе и ще си отиде и има къде да отиде. И вие, когато останете сам, те тогава ще се чуете какво да правите. А пък сина ви дали ще има женитба, извинявайте, ако ще е златен да му е носа, няма го търпа 5 минути. Не сте го възпитали добре. Съжалявам. Не е вината в съпруга ви, а при вас. Хубава вечер ви желая. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Слушам ви. Искам да запитам. Имам дадена земя под наем. Наемателя не иска да ми плаща наема. Да водя Сега ли тук няма да ви отговоря, господине, защото си има ред, закон, отивате, търсите, правите, струвате, има към къде да се обърнете. Съжалявам. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Ало? Да, говорете. Искам да попитам за брат ми дали ще има човек до него. Откъде се обаждате вие? Ало? Искам да ви чуя в утрешния ден вас. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Говорете. Чувам ви? Да, чувам ви, говорете. Искам да попитам. Дето е сина и снахата, дали ще имат бебенце? Вижте, това се касае към здравето. Значи, аз казах преди малко. Ако имах лекар, щях да ви отговоря. Но нека дай Боже, да не ме глобят за 2000 лева заради вас. Да, ще има. Много ви благодаря. Жива и здрава да сте. И да вие. помагате на хората. Благодаря. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Здравейте, Рени. Здравейте. Искала да попитам за голямата ми дъщеря. Какво? Дали ще срещне човека до себе си? Знаете ли, че тя е много особен човек? Нали знаете колко е пеперлия? Да. Нали знаете, че нейният език никой не го търпи? Хъплив е. Така Нали знаете, че по този начин си гони хората? Нали го знаете така това? Е. Да. И това и играе лошата шега. Тя знам, че ще се справи в живота си. От професионална гледна точка при нея няма проблем. Но тя сякаш сама се наказва. Защото вие знаете много добре, че тя има много силно огорчение от мъж, нали така? Да. И не допуска мъж до себе си сега, защото каза, всичките са еднакви. Да удариш единия, другия да падне. Ето заради това.
Трябва време да се излекува. Няма да бъде сама, не бойте се. Може ли още нещо да попитам? Слушам ви. Може ли, дали аз по някакъв начин не влияе зле? До някъде да. До някъде да. Сега, може всичко да бъде, но иска малко повече свобода. Разбрах. Ама не с това, ама не така, ама ей така и само ще го усъкатиш повече. Благодаря ви много, Рени. Истина е, Благодаря, нали? жива и здрава да бъде. Нали е така? Добре. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушам ви, госпожо. Рени, Да. искам да питам да не вървеш в семейството и втори въпрос за дъщеря ми Мария. Какво означава това, не вървеш по Мария? Нито имена ми трябва, няма конкретен въпрос, няма да ви отговоря. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, Рени, здравей. Здравейте. Нали не съм толкова лоша? Просто някой сигурно не е запомнил, че не работя с имена и хората го питат. Така е. Така, добър вечер. Искам да ви поздравя за прекрасното предаване. Много ви харесвам и ви гледам много често, но все не мога да се свържа. Ето, сега се свързахте. Слушам ви. Искам да попитам за себе си и моя приятел Евгений. От много време нещата не вървят. Сега, аз ще ви кажа така. Старите хора, знаеш какво казват? Два остри камъка брашно не мелят. Сега, схвана ли го? Нали знаете, че той е много особен човек? Да не казвам старите хора, не от мен. Значи, аз не казвам това нещо, което, но ще трябва едно към едно да ти го кажа. Той е темерут. Да. Той не показва чувствата си. Той може да го обича само към мен е така. Не е вярно. Не е вярно. Той не показва чувствата си. Не. Той е бавен, муден, труден човек е. Думата може да му извадиш с ченгел, когато се ядоса да не съм пред тебе. Разбра го, нали? Сега, аз казвам така, последна дума му кажи, направи така, че го предизвика и да каже един път за винаги. Да, не, да знаеш какво да правиш. Защото така му е добре на него. Как му е добре? Така му е добре на него. Така, както си вървят нещата. Да, затова ти казвам, че на него му е добре. Последна дума. Да, не. Когато го притиснеш, ще получиш истината. Понякога на моменти казва, че не иска вече да сме заедно, друг път мълчи, нищо не казва. Ама един път за винаги го питай, няма да ми мълчиш, казваш и отрязваш. Разбра ли го? Аз си мълча, да няма... няма такова нещо. Няма такова нещо, няма да мълчиш. Да не мълча? Не, казваш и отрязваш. Тогава ще разбереш истината. Мога ли да ти се обадя? Аз искам много отдавна да се срещна с теб. Утрешния ден след 10:30, ако обичаш. Така, добър вечер. Добър вечер. Слушам. Бихте ли ми казали, имам проблем с здравето, обаче никой лекар не може да ми Аз за здраве не говоря. Аз искам да ви чуя в утрешния ден, да видя с какво мога да ви помогна. Аз се съмнявам за нещо, което е върху вас въздействие. Така ще го кажа. Затова не могат да докажат нищо лекарите. Всички казват, няма нищо, а вие не се чувствате добре. Това е цялата работа. Хубава вечер. Добър вечер. Добър вечер, Рени. Обаждам ви се за втори път. Така? Преди няколко месеца ми казахте, че ще започна работа в началото на април месец. Така? Така и стана. Така? Малко съм развълнувана. Спокойно. Но, за съжаление, всъщност много бързо приключиха нещата и въпросът ми е какво се обърка и дали скоро ще си намеря нова работа. Сега, проблема се обърка във вас. Ако се спомняте много добре, аз ви казах някои други работи. Обаче вие не се явно слушахте в това, което ви казах. Вие не показахте това, което можете. Вие не направихте контакт с колектива.
Вие не можахте да се сработите с колектива. Вие не познавахте достатъчно работата. И за това приключи. Дали е така? Не точно ми се струва. В смисъл проблеми с колектива. Не, нямахте проблем с колектива. Чакайте. Значи нямахте никога проблем с колектива. Но вие не направихте контакта с колектива. Вие не станахте цялото с колектива. За какво ми говорите? Не е така. Вие не направихте. А причината, с която казаха, поради която му освобождава, дали е реалната или просто Реалната е. Реалната е. Истина е. За връщането на друга колежка на работа. Ама и другото, което е, че вие не се справихте. Вие ако се справихте, щяха да ви преместят, дет се казва, за да ви задържат. А те не пожелаха да ви задържат, защото не можахте да се справите. Поемете истината. А дали се очертава нещо скоро? Хайде разбери какво искаш. И когато го искаш, има информация за това, което ще работиш. И направи така, че да имаш познанията, за да можеш да го работиш. Ухапахте пак. Добре. Хубава вечер. Какво да направя? Такава съм сега. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добра да бъде, слушам ви. Много ли съм лоша? Ало, чувате ли ме? Да, чувам ви. Искам да попитам за сина ми, ще създаде ли семейство или... Сега, аз мога ли да ви отговоря с въпрос? Може ли? Да. Сега, помислете и обмислете. Гледайте. В бащиния род, майчиния род. На съпругата ви в рода, майчиния, бащиния род. Да. Неженен, бездетен. И има ли такъв човек? Майчиния род, неизденен, бездетен. Не мога да се усетя в момента. Ами има, господине, и това е във вашият род, не е на съпруга ви в рода. В нашия род, така? Да, във вашият род. Да, във вашият род. Това се казва родовото проклятие. Така, и какво трябва да направим? Нека да ви чуя в утрешния ден и ще ви кажа какво. След 10:30. Не на тези телефони, в рекламният блок има мой телефон. Така, добър вечер. Ало? Да. Ало, добър вечер. Племеница са ми нещо, живее на семейни начала с много добро момче. Нещо напоследък не се разбира. Да няма някаква магия в къщи? Не. В момента опознават себе си. В момента енергийно нагласа, така да кажа, правилата в семейството. И тъй като не могат да се разберат, защото и двамата са наравно силни хора. На двамата и от тази гледна точка в момента за това има това леко търкане, но това ще премине. Трябва да направи един човек на крачка назад и всичко ще е окей. Ако ли не, вашата племница ще страда. А някакви дяволи нещо да няма в къщата? Бая пепел на устата ви, да не дърпите дявола за опашката глупости. И още един въпрос с брат ми. Имахме делба на ниви. Аз служебен адвокат хванаха, защото той не си плащаше, му платих. Сега съда ще му продаде една нива. Дали скоро ще се взема парите и да ми върнат съда парите? Пи една студена вода и толкова. Доста пари са. Съжалявам. Няма да му продадат нивата, така ли? Не, вие пари няма да видите. От съда? Вие пари няма да видите. Затова Добре, казах, пийте една студена вода. Добре, благодаря ви. Лека вечер. Лека вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Здравейте, Рени. Здравейте. Говорете. Искам да попитам само за дъщеря ми. Какво? За нейното бъдеще. Постоянно попадах на неподходящи мъже, постоянно проблеми. Кажете ми нещо. Така, когато попорасне, дойде, дет се казва, акъла и тогава вече ще можете да говорите за нея. Ма тя е доста голяма. Чакайте, слушайте ме добре. Акъла в момента, тя просто си е такава дива и щастлив човек. Тя не може никой да я контролира. Ако й кажеш една дума, тя точно наобратно ще го направи. Това е тя.
Имам какво да ви кажа. Имам само 5 минути. Искам в утрешния ден да ви чуя. Хубава вечер ви желая. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Искам да разбера за работата си. Имам ли добро бъдеще? В тази работа дали имате Да. още време да работите? Или издигане? Има издигане, така ли? Да, има издигане. Но, внимавайте, защото когато се издигнете крачка нагоре, някой така ще ви завиди, че ще ви захапе яко. И тогава ще видите наистина колко ще ви бъде трудно. И трябва да се съобразявате да бъдете между чука и накованата, да не предизвикате хората, с които сте работили преди. Дали ме разбрахте? Да. Браво! Много е трудно, когато работиш с един човек, време дълго и след това му станеш началник и той да те възприеме. И ти каже, шефе, нали разбираш, че това е много трудно? Трябва да бъдеш такава каквато си, дори крачка нагоре да се качиш. Сега, знаеш ли, аз имам един принцип. Аз седа на бюро. Когато ми дойдат приятели, аз се махам от бюрото и сядам на масичката до тях, за да съм наравно с тях. Не да ги гледам от моето бюро. Не. На масичката с тях аз съм наравна с моите приятели. Работата си е работа. Но моят приятел няма да бъда аз отгоре, че да го гледам тъй. Няма как да стане. Съжалявам, трябва още един зрител и трябва да прекратиме. Добър вечер. Добър вечер. Добра да бъде. Рени, искам да попитам за сина си. Какво? Има връзка с едно момиче, какво ще стане за напред. Хайде, нека да се опознаят. Време им трябва. Ако трябва да бъде откровенна, момичето наистина е много добро, но много е зла. Ще го сложи наред и често казано, ако не е ходил войник, те сега ще марширова. Хубава, спокойна вечер ви желая. Нека да ви чуя и да продължим, ако желаете. Трябва и да свършвам и казвам така. Аз първо ще благодаря на хубавия си екип за това хубаво предаване, за да го има. Благодаря ви за хубавите топли думи, уважаеми зрители. Другата седмица имам изненада, но няма да ви я кажа. Ще я разберете в сряда. Хубава, спокойна вечер ви желая, ум и разум и честно казано много любов, защото любовта тя е царицата на всичко. Обичам ви, обичате се. До следващия път.